Здравейте! Сега ще ви покажем как да инсталирате CSIP Simple на Sony Ericsson Xperia X10. Като за начало влизате в Android Market, търсене, изписвате името на програмата, натискате на инсталиране. В случая вече при нас програмата е инсталирана. След като се изтегли и инсталира, я стартирате от менюто. От тук отивате, натискате на добавяне на профил, избирате Planet Phone. На потребителско име въвеждате първите 6 цифри от абонатния ви номер. На парола въвеждате вторите 6 цифри. Натискате на запазване. Както виждате, акаунтът автоматично се свързва с Planet Phone. Ако Planet Phone светне в зелено, това значи, че регистрацията е успешна. Така, натискате Back, натискате меню, оттам настройки, избирате мултимедиа. Тук е важно тези настройки да са включени. Намаляване на ехо и ват, откриване на глас. След това избирате кодировки. Тук трябва да изберете следните кодеци. SPECH 8 трябва да е на първо място, SPECH 16 на второ, GSM 8 на трето и ILBC на четвърто. Останалите кодеци ги деактивирате. Деактивирането става като задържите върху някой кодек и натиснете деактивиране. Така, отново давате Back, избирате мрежа. От тук може да изберете по какъв начин да използвате CSIP Simple през Wireless 3G GPRS за входящи и изходящи повиквания. Това е всичко. Програмата е успешно настроена и инсталирана. Разбира се, за тест може да изберете номера на техническата ни поддръжка.